Здравейте! Днес ще ви покажа един занемарен аквариум. Целият е в бради. Не знам колко се вижда. Но всичко е в черна брада. Сега ще ви покажа аз как се справям с нея. Както виждате, положението не е много окей. Да не кажем хич. Източил съм вода, след което слагам 8 мл глутаралдехид в един пулверизатор, който е пълен с 500 мл вода. След което започваме да пръскаме директно върху растенията. Пръскаме добре засегнатите зони, там където има най-много нужда. Хубаво е да се източи повече водичка, за да можем да напръскаме всички засегнати зони. Разбира се, доста от течността ще остане, но ще изхвърлим, не е проблем. Все пак не е хилядите пари. Можете да го правите с по-малко количество. След като напръскам, изчаквам около 5 минути и пълня с вода. Това е начинът да се справям с черната брада, когато тя е плъзнала навсякъде, когато има много органика и нямам време да сменявам вода. Ами това е. Следва пълнене. Доливаме вода, след което ще ви покажа как изглежда аквариума, какво покъртително състояние е. Ако имате по-добър начин за справяне и за пръскане, моля споделете. Това е начинът, по който аз пръскам и лично за мен е доста ефективен. С принцовка е доста по-трудно да третираме засегнатите места. Така вече се виждат нещата колко са зле. Вече веднъж съм напръскал. Това е второ пръскане. Преди няколко дни. Чакайте само да видим откъде ще се види най-добре. Ето го Анубиса. Вече започва да умира черната брада. Ами това е от мен. Ако имате по-добър начин за справяне, моля, споделете.